Това, което виждате, не е Батмобилът от следващия филм за героя Прилеп, но би трябвало да бъде. Проектът се появи в мрежата в средата на април и предизвика истинска сензация, стигайки до издания като английския Top Gear, италианското GQ и американския Maxim. Когато дойде време за следващия Батмобил, съветваме отговорните лица да използват това за вдъхновение, писа Top Gear. А вдъхновението всъщност идва от България. Автор на проекта е дизайнерът Енчо Енчев. След работа отидохме с колегите ми на кино, за да видим последния филм Батман срещу Супермен. След прожекцията аз реших, че мога да направя мой вариант на Батмобила, от който видях от филма. Комбинация между новата визия на колата, добавена с различни модерни елементи от самолети, космически кораби и всякакъв вид превозни средства, които биха направили интересна комбинация. Енчо е потомък на поколения дърворезбари от Трявна, но е решил да се насочи към по-съвременни форми на дизайна. Първоначално към мебели и обзавеждане, а после към видеоигрите. В момента е старши 3D дизайнер в Софийското поделение на Ubisoft. Един от най-големите производители на видеоигри в света. По принцип сме част от Assassin's Creed бранда. Занимаваме се с тези игри. Те са може би най-известният франчайз на Ubisoft в момента, един от най-печелившите. Почти целият продъкшн пайплайн е изнесен при нас. Ние имаме много голям принос за крайния продукт. За момента автомобилите са му само хоби. Някои от предишните му работи се харесаха на Porsche и компанията ги публикува в социалните си профили. Очаквал ли е обаче проектът за Батмобил, нарисуван набързо, да предизвика такава сензация? Честно казано, не. Доста съм изненадан, че имаше такова голямо внимание към проекта. Аз съм доста голям привърженик на автомобилите, на автомобилния дизайн и всичко свързано с високите скорости. Имам една доста дълга серия от дизайни, които съм правил през свободното си време. Имам доста варианти на Porsche, на Lamborghini, на Audi, на различни футуристични превозни средства по въздух, суша и вода. И мисля да продължа да се развивам в тази посока, защото ми е доста интересно. Имам страст за това нещо. Постоянно следя новините, какъв нов дизайн излиза, опитвам се да правя скици, мои предложения, мои варианти, изпращам ги. Искам да чуя мнения, критики, за да продължа да се развивам, да ставам все по-добър.